е към онзи остров, ей там. Добре, добре. Здравейте, твичери! Днес ще обикаляме остров, който е 11 км, ще го обиколим целия и ще търсим най-бързия хищник в река Дунав, а именно разпера. За тази цел съм приготвил разперска кутия, какво има в нея ще видите малко по-късно. Хайде да се мятаме на кораба и да тръгваме. Ай! Слагай е това бъбка, слагай флата. То, що вам било пълна такова, аз сложа агарончето. Ето какво има в кутията, агарон, дуел. Ето тази цикада, това важи. Само трил задължително за разпер. Пако, което е за далечна дистанция. Стикер, скоро ще има стикер и на разпер. И две въртележки. Гледеш сега ли гориш ти, че този път си взел? Чистваме цайсите, да мога ги виждаме тия гадове. И екшен. Хора, това е фургона, вече щеше да ме обърне преди една година тука. Може да видите част от предишното видео. Това обаче не говори добре, защото Дунава е спаднал рязко. Я да видим дали се крие нещо в фургона. Откачи ли ти се, бе? Виж какво е ръвен? Първият изпуснат разпер заради камерата, а ти му отхлави като цъкнеш копчета. Гаус. А беше хубава риба, нали? Беше, ама... Къде го взе? Ето. Дръж се. Баш предавахме разперското место. Дунава е паднал рязко последните 2-3 дена, метър надолу. Това никога не е добре, когато Дунава пада. Все още нямаме удар, само един удар имаше колегата. Удари му на агарона, но заради камерата го изпусна. Аз закачих, ти го хвана. Имаме първия разпер закачен. Зен, а? Агарончето от бокс. Опа! Браво, бе! Е, тук трябваше да се метна пак, в принцип. Това е то много хубаво, бе. Това е малък. Как това е малък? Много малък. Ей, дай да палиме тогава. Да кажем... Ето я първата риба. Виждате на какъв голям воблер удари 10 см. Право в целта. Дайте да го освобождаваме. Тая е около 50 санта. Блъскаме се! Та пенявица, ако не ударих, какво пак се оплета? И други закачихме. Та съм в клона. Колегата също туната му дърпа аванси. Ей е. Обрахме гората долу. Само колегата остана в играта. Бобка, имаше още два каста и вълкното ми свърши. Моята туна изпуши вече. Ей, ей, дайте, вижда ми се това. Пали, брат, пали. Държава ми, изпуши влакното, дай. Направо ме остай на монофил, тая туна, развих си цялото влакно. Поред на номерата ли ще ги откачаме? Първо моята, после твоята или... Леко ще се удариме. И не удряме се, баци. Върти бързо, Боби. Направих всичко възможно, момчета. Клона се щупи. Спаднала е водата и са приключили, викаш нема ги никви. Ма какво нямаш ни проследяване, ни удар? Ти на котва ли си? Ти на какво ги мъчиш на воблерче? На воблер, вие? Па и ние на воблери. На воблери и го фанах колегата. 9 см, един понтон, 21 агарон. Е, давай, кога е било високо нивото, ама сега виж, че няма никой. То стана цунами, като плеснахме, сега ще видите. Това ни е котвата. Какво няма да ни държи? Това, штука, какво бе? О, генгста, мен! Браво, бе! Браво, бе, на Deadfall, да види тя хубава штука. Чакай. Стой, че се откачи. Ау, тя е разправена от по-голема, бе, брато. Браво, бе! Как си върши си говореше, брат, и ти да опараш тук. И докато работа! Докато работа! Така най-добре. Уха, а гледай тая разпрана от някаква огромна друга штука, човек. Гледай. Ей, тая е бая хубава риба. Гледай. Оу, yeah! Гледай. И тя е разпрана от нещо. Deadfall-тецу, така-така. Така-така. Джендера го изядоха again. Да. Браво, бе. Нямам батерия обаче. Глей, как е разправена. Вярно. Ева там. Да. Глей, туп. Чиста работа. Класика. Взем, каза бил куки. Пързава се. Дай е мерна.
54-ка, бе. Ето я штуката, на штукарския метър 55 см. От разперите май ще минеме на штуки, защото при разпера нямаме успех, няма течение, а в спряла вода разпера се лови много трудно. Така че тръгваме по каналите на острова. Нещо, което е още по-интересно и от разперския риболов. Бобката разписа. Само колегата е тук с батуши. Да, гребе седно. Скача и скача. Накосам си. Добре. Отиваме е към онзи остров, ей там. Тука мога ли да скачам вече и аз? Тука викаш, мога да се пробвам. Не, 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 и тука ще загудвам. Или тя лодка? Тя лодка ще загудва. Не, не, не. Даже влезна малко. Ние сме първите, които стъпват на този новообразувал се остров. Уникално, сега ще запалиме дрона да се снимаме тука на това островче. Много е яко. Продължаваме риболова на разпер и ако няма разпер и след това се връщаме на острова в каналите, където бобката хвана штуката, даже и още по-навътре в джунглите, там дето са прасетата при ловджиите. Точно така. Е това е, от острова към лодката, който е с къси бутуши. Аз, както знаете, вече се намокрих. Е, тука има една коса, мисля да ги пресрещна с лодката от тука, защото вижте как върви. Държиш ли за мак? Дръж се мак, е като родел. Е, бобка! 100 кила майка! Е, Мишо, сук си, бе. А? Мисията е изпълнена. Знам и като паднава в това, бе. Намокри ми се и другия крак. Нищо, сега ще фана риба. Ей! Кое? Копвата тук. Що се откачива? Смятай. А представи си да я бехме поснали. Тя викаш на сухо се откача. Да. Нещо не е штръкнал карабинер, да. Като скоро. Фаща ме, бобка! Е, тука вече стана дълбоко, брат. Обаче тук Дунава ми е Sunny Beach. Няма такъв пясък и на Малдивите и на Сейшелите, какъвто намерихме по средата на Дунава. Е, тук влезнахме в дълбочина. Е, яма, яма, брат. Е, тук стана тераса дълбока. Мога да пуснеш и двигател. Щя се пребия, лодката се удари в него. Може би трябва още малко напред, за да го стигнем и да го видим. Уха, огромен е, брат. Вижда се. Огромен е, сега ще се фана за комина да видя дали няма някой разперват. Деца е задръстил. Его е. Ето го. Течението е брутално. Тук отдолу колко сом, колко бяла риба. 100% си живее в фургона. Яката работа. И трета обича, баш там е така. Дари ли те хубаво? Много добро беше. Не, замина. Значи се си тука, после ще го минаме пак. Тука са, брат, ние просто не минахме като хората. Дарите зверските, нали? Аре бе, тука трябваше имаме се. Удара много ли е силен? Е, те не видели. Особено ако е на голема риба. Бам, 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 бам. Отираме на острова и отиваме право е там в уния джунгли да търсиме една локва, която видяхме на дрона. Дали ще успеем да я намерим, сега ще се разбере. Айде с нас! Ей, сега ще видим, ако има локви, там мога да се събрали много риби, като миналия следи от чакал. А това е от 4 кил. Я сложи ръката да се види колко е голямо това. Ето го насам води. Право на там, в нищото. Първата прасъчка следа и тая е много прясна. Преди 2 години тук буквално беше локва метър на 30 см, имаше стотици дребни рибки, а сега е доста разлята и може да има някое щукле според мен. Е, скилия, каква е станала? Тук май ще може да премина.
и почва приключението там, където не е стъпвал човешки крак. Път няма, а най-лошото е, че даже не знаем дали сме на прав път и изобщо къде ще излезе. Горе-долу се ориентираме на мапса, че трябва да вървим направо, но то направо тук много-много не е ясно къде им. Виждат се и следи от прасета, вече стана обяд, ние се поизморихме 3 часа път. Хубаво, че поне дивите животни ни чуват, преди ние тях да ги видим. Ето животинска пътека. Е, това е интересно, значи следваме животинската пътека, тя би трябвало да ни отведе към водата. Пичове, май го намерих! Запомнихте ли пътя? Да, да. Ей, копеле! Този път загубих си камерата, гледай. Това се е счупило. Само сложих чантата и се счупи. И падна камера. Баси, шита. За малко щеше да има пак клип, изгубих GoPro. И го намериха след 10 години. Ако не сте гледали клипа, в който камерата ми я намират след 471 дни, може да го видите линк долу в коментарите или в описанието. Ей тук горе. Мястото тук е уникално. За съжаление нямаме удар поне за сега. И тримата дори нямаме проследяване. А точно е под това дърво си удавих дрона. Също. Още свет. Дърво нищо му няма, не е изгорял. Ти ще извади ли, бе? Ето я, бе. Ако искате да видите видеото как си дава дрона, може да го направите тук долу. Вижте за какво става пише. Катеренето продължава. Тук нямахме никакъв успех, въпреки че е брутално място. Обмятахме го цялото. Сега ще отидем в друг залив на острова да видим там какво ще се случи. Вече е обяд, понапече. И мисля, че тая локва е доста по-опоскана. На пече продължаваме към локвите. Шансовете ни клонят към нула, но сме длъжни да опитаме и да не се отказваме до последно. Пробваме ги тях и след това палим. Ей, тук има и дупки. Трябва да се внимава. Отиваме към Прасешкия остров. След километър през мочурищата преминахме. Боби го загубихме някъде. Ей, там виждате ли, оная точка е бобката. Бобка, помахай, брат! Видяхте го къде е километри зад нас в Бучумиш. Тук е като във Виетнам. Едва му успяхме да преминем. Дано поне ходенето си е заслужавал, въпреки че силно се съмнявам. Но сега поне да пробваме тук дали ще има нещо. Си тупка се сещам коя е. Тук преди много време съм ловил. Тук не съм идвал от години, хора. Това са едни от първите клипове тук. Това се снима, друга я захапа, бе, друга я захапа. Гледай, бе, гледай. Снимам, бе, ето, бе, ето я, бе, другата е крокодил. Другата е крокодил. Майко, гледай, какво става, бе. Ма тогава имаше риба, а сега виж, че няма никакъв живот. Това е било все едно, е било сухо и сега се е напълнило. То няма никакъв живот в него, нито едно рибенце. Оказа се, както се опасявахме, тези локви заради голямата суша лятото, когато беше пресъхнал Дунава, са били напълно празни и сега няма никакъв живот в тях. Ама като ви казвам, никакъв, дори и попова лъжичка, нищо не мърда, просто са умрели локви с вода. За съжаление, изгубихме доста ценно време и сега се връщаме към големия Дунав, само че се пробваме минем от другата страна, а не през плантациите. А тук съм правил страшни риболови, на робофиш съм ловил на рибка, имаше буквално все едно беше ферма за щуки, даже в развъдници за щуки не съм виждал толкова риба, колкото имаше тук преди 4-5 години, когато вие за първи път видяхте видео от този остров. Пътъци ли е било, или пишете в коментарите този патрон според вас за прасе или за пернат дивече. Сигурно са някакви 13-0. Е, писал си. Единственото положително, ако се може да каже, че има нещо положително в цялата ситуация, е, че ловджиите ги няма. Те ще дойдат утре. Ние този път сме в петък на Гьо. Браво, бе, попка! Браво, бе! Тигър! Атака, мада, пака! Значи, са дайте там. Ми кепа, бе! Дайте ми кепа! Дайте му кепа, това бе първият! Ето го! Пускай котвите! Ау! Чакай, че пак ще тоя, браво, бе! Ау! Тигър! Браво! Браво, бе! Браво, бе, нига! Бате, веднага пускай котвите при мамката и... Любов! Любов! Уу! Видели в течението си, не са в дърветите. Да, бе, е там. Е там, да. Не, още по-надясно. Да, още по-надясно. Добре, ще се върнем. Да, върни се от тук под плиткото, върни се, шибни му една котва. Ей, добре, че го измислихме това с течението. Браво, е, бобка, мисията е изпълнена. Да, фанах си. Фанах си разпер. Айде, връщаме рибката обратно. Ой. Бобка, как е адреналина, бе? Бата е на макс.
първият ти разпер. Я покажи на какво хвана, че идва следващото място. На Jackson Artist FR70. Перфектния оклей, а? Бях си го взел преди две години и чак сега го мятам за първи път за разпер. Викаш, заслужава тако. Заслужава да отиде в разперската кутия. Да, разперския Twitch Fishing Box, а? Задължително. Правиме ще го. Набавя, задължително ще е това нещо. Откачи се, човек. Откачи се, хубаво удари. Почват, нали, щом удари тук на чистото в нищото. Почва да им идва хепи ауър, а? Ах, ще ви оправя, как ми... Ама беше бебе, беше малък човек. Силно е такъв 40-50. Разтърси дансинга на метеората. 63-ката. Риба, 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 е, спасих капото! Браво! Спасих капото на метеора, добър е! Добър е, добър е! Давай, бобка! Оооо, първият добър на лодката! Въпреки, че не е в лодката! Скачай, тигър! Скачай в големото течение, тигър! Оооо, джайант гуси! Джайант гуси! Браво! От комина го взех, това беше вътре в комина, пичува! Ето го! Още един, още един! Оооо! Става интересно! Боби откри златната мина, браво! Тук ли е? Тук е! Докато хващаме един, снимай! Оу, гуси ли е? Е, момчета, не ме интересува, аз няма ви снимам, аз ще ловя. Е, ти пара. Е, спасихме капото, тък му си помислих, че след 6 месеца... Дай го тук, момче. Стана мазало, стана мазало от Аспиус. И въдици, и чудеси, и стана мазало от Аспиус и хора. Тък му си помислих, че ще си развала серията и след 6 месеца това ще ми е първото капо. Бях сигурен, че съм капо, момчета имаха по една риба, аз си бях... Капучино. Без удар даже бях! Без удар бях, какво става тук е? Значи ето го метеора, разперската кутия и големото гуси, той за сега води. Обаче стана мазал. Голямото гуси удари на метеора, по-малкия на понтона. Стана мазаляк, е това е от разперската кутия. Мазало, ще ги мериме ли, момчета? Мериме, мериме, имаме. Първата 55-ичка. Една 47-8 и една 55-ица. Откачваме ги, браво бе, бобка! Що не ми даваш пет? Има пешкирче, нали? Дай да се втосаме, така хубаво да е ума. Аре, пускай го. Аре, пускаме. Айде. Бата, изкъпаме, само ми снимай лицето. Дай големото гуси. Айде. Ай, сега ще усети водичката, че дай. Последните секунди на матча, тък му мислехме да си ходиме преди 3 часа. Не се отказай. Къде, какво ми каза? Дръжте гунди в последните секунди. Ще може ли да се прибереме според те? Абе, малко е рисковано, но ще опитаме, ще отидеме на опашката на края на острова, а острова е 11 км. Ако не ни стигне бензина, обаче ще трябва да гребем 11 км срещу течение. Останете с нас да видите как ще завърши това. Айде, ходиме за разпери. Ето и още един подарък да си имаш резервен за този големия кегос къса. Бяча. Големия бяч. Твичери, като заключение мога да кажа няколко неща. Първо, никога не се отказвайте и мятайте до последно. Аз мятах може би 7-8 часа без нито един удар и бях сигурен, че ще съм капо. Даже мислех да си ходиме към 1 часа, такава беше оговорката. Към 1 часа директно да си ходиме, фото хванеме до обяд, хванеме. Обаче продължихме, бобката хвана една штука, капитаноса и той хвана един разпер, само аз бях капо. Даже нямах и пипане, нямах и съмнение за пипане. Въпреки това упорствах. Се отказах да мятам и упорството ми се възнагради с най-голямата риба, разпер 55-56 см. Другото нещо, което е, когато си мислите, че знаете всичко за една риба, то се оказва точно обратно. Нивото е паднало метър, метър и половина в отвес, което направо пресича рибите. Както видяхте, човека с лодката беше рано сутринта на правилното място, беше тотално капо, без нито един удар. Ние кажи речи, аз си бях капо тотално и търсихме рибите в клоните, където винаги стоят там, зад клоните, като пастърви, зад тече. Но този път това не беше така. Този път боя стана извън, в големия Дунав, в едни водовъртежи, едни силни течения по средата на Дунав. С Боби си коментирахме за тия силни течения, ни направи впечатление. Бобката метна и разписа и след това стана мазаляк. Аз хванах един, колегата хвана един, въобще стана мазало от разпери. Дори при трудни и невъзможни условия, които повечето колеги директно се отказват на втория, третия час, казва си при това ниво няма риба, винаги може да хванете риба, стига при мамката да ви е във водата и да въртите и да не се отказва. Относно
по-късно при мамките. При мамките бяха такива от 7 до 9 см. Това харесва разпера. Разпера се храни главно с оклей. Т.е. трябва да мятате издължени при мамки, такива, които да могат да държат стечението и да имат такава игра. Точно трябва да имитирате оклейче, леко да заклащате леки твичове, не като за щуката големи. И общо взето е това. Седмичките ги лапат направо в гърлото. Мен метеора ми го лапна в гърлото. На бобката артиста също. На големия 90-ката, който всъщност хвана най-много риби, агарона 95-ицата, всъщност имаше и две откачена и мен миналия път ми се откачи, докато 7 см направо го смуква в гърлото. Общо взето е това. Специално ние ползвахме сребристи, естествени цветове, такива харесва разпера. Хващал съм и на ярко зелено, и на клоун, на всякакви други разцветки. Но естественото за него си е топ. Ако се кефите на разпер и искате да хванете тази риба, може да си поръчате Twitch Fishing Box за разпер. Има го в Limited Edition и в версия 2. Така че може да си вземете и двете кутии и сте готови за разпери. Надявам се, че това видео ви е харесало. Получиха се разбиващи серии от острова на прасетата. Може да ги видите в плейлиста Островитянски риболов. Хай сега тръгваме, че ни чакат 3 часа път. Ай!